съм. Нали Крис там работи? Сега я снимам. Айде, бабо! Чакай сега, а това какво е? Айде! А това е да не може... Каквото? Какво сега? Защо плачеш? Кажи. Не искаш да слезнеш? Няма да караш. Айде, Ще бабо, слизаш покажи ли или ще как караш? караш Какво ще колелото. правиш? Виж, едно детенце иска Какво да го искаш? вземе Да да те го бутам кара. да караш ли? Какво искаш сега? Това е да не може да Чакай завива. сега. А? Това е да не може да завива е това. Кой не може? Чакай сега. На тебе е колата. Това да се управлява. Колата е на тебе, да. Ема не бе, тук нали има... На тебе е, бабо, дръжка, колата. за да я бута. Бързо, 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 бързо. Ето. Виж, да снимаме колелото. Виж какво Да колело си имаш. Ау, Тя ще го айде прави. покажи Тя така малко сама как не го може да го караш. управлява. Айде, може качи би му после се. вече като се Айде, научи, качи му тогава се и ще се свирни малко махне. с звънчето там. То трябва да се махне. Кажеш ти ли? Айде, качвай се. Качвай се. Хайде. Качвай се самичка. Я покажи как се качваш, бабо. Айде. Айде, катери се бързо. И така най-лесно. Зате, какво е такова допето? Намокрила се нещо, не знам. Вивиан, защо ти е мокро дупето? Да. Ай, нищо де. То къде седна ти? Откъде пикали? Да. И си се намокрила? Да. И сега? Тук така.